Петата тема в конференцията е посветена на бременността с ендометриоза и дали тя е възможна по естествен начин. Ще ни отговори доктор Александър Калчев, акушер-гинеколог от Медицински център доктор Калчев, София. Доктор Калчев от 2010 активно се занимава с ендоскопска хирургия и иновативни методи за третиране на репродуктивни неуспехи. Преминава през различни специализации в репродуктивни клиники в Белгия, Щатите, Израел, Австрия и Италия. Въвежда за първи път България и трансвагиналната ендоскопия. Е един от малкото хирурзи в света с международно признат сертификат от Европейската асоциация по репродуктивна медицина. Последните няколко години активно се занимава с ендометриозата като диагноза, както оперативно, така и в репродуктивен план. Създава медицински център доктор Калчев с мултидисциплинарен екип, работещ активно в сферата на репродуктивните неуспехи. Казвам здравейте на доктор Калчев. Здравей, Мария. Радвам се, че си с нас отново. За да стартираме темата, която е много интересна, бих искала да цитирам една световна статистика, която казва, че между 30 и 50% от случаите на безплодие всъщност се дължат на ендометриоза. Но въпреки това, немалка част от жените забременяват естествено с ендометриоза. Аз лично имам много такива случаи около мен на жени с ендометриоза, които абсолютно естествено забременяват и износват до край здрави деца. Тоест диагнозата ендометриоза не е абсолютно единствен проблем при забременяването и в практиката си, предполагам, сте го виждали немалко пъти. Защо според вас ендометриозата не е равнозначна на безплодие? Да, виждал съм го много пъти и в много голяма част от случаите ендометриозата не е равнозначна на безплодие. Много тежките казуси или, за съжаление, леките, обаче свързани с прогресиране на състоянието, свързани с множество страствания и с механичния фактор или по-скоро, за да бъде ясно, запушване на тръбите, могат да бъдат свързани с такова. Но всички случаи са изключително индивидуални, така че дори в един лек случай на ендометриоза, който е прогресиращ, което означава започнал отскоро, но движи се с сериозна скорост, което със сигурност е свързано с някакъв тип оплаквания. Било то по време на менструалния цикъл, било то по време на овулация, било то по време на полов контакт. Пациентката изпитва дискомфорт, така тя може сама по себе си да разбере дали нещо се случва в тялото ѝ. Тези такъв тип може да бъде свързан, за съжаление, с една тотална оклузия, с едно тотално запушване на маточните тръби по два механизма. По механизма на създаващите се страствания или, да речем, по механизма на така нареченото асептично възпаление, или представете си, че ако една тръба има фи, това фи постоянно се стеснява по отношение на това асептично възпаление, по-скоро на възпаление на стената на тръбата. И по този начин нейната пропускливост тотално може да бъде нарушена. Ето ви един тип на нарушение на такава функционалност на маточната тръба, която може да доведе до стерилитет. От друга страна, прогресиращото състояние, свързано с големи ендометриозни кисти и развитието на ендометриозата. Всички случаи обаче, забележете, отбелязвам развитието на ендометриозата. Много ясно, при една жена трябва да имаме един динамичен контрол. Едно начално и едно, да речем, след няколко месечно проследяване, за да може да говорим за тия неща и изобщо да ги констатираме. Да речем, несериозно е още от един първи преглед да изказваме едни такива сериозни предпоставки, че нещо може да бъде свързано с неуспех. По-скоро дори на един опитен репродуктивен специалист му трябва време, за да се ориентира в ситуацията и за да каже какъв може да бъде пътя при една жена, което е изключително важно, за да не се губи време. Към мисълта ми е, че при прогресиращото състояние, свързано с вече налични ендометриозни кисти, трябва да следиме техните размери, позицията на яичника. Запаметени образите в ултразвука ни дават една такава представа дали тази позиция би се променила. Триизмерното мислене би ни накарало да речем да си направим една такава ясна представа за анатомията, ако щете, в малкия таз на жената, която да ни ориентира и да каже: окей, тук анатомията е значително променена, значи бихме имали проблем. Така че не във всички ситуации нещата могат да бъдат свързани с репродуктивни неуспехи. От друга страна, но най-вероятно по-късно в темата ще засегнем
мястото и на имунологичните фактори, но може би ще имаме отделен въпрос за това, така че ще го коментираме по-нашироко там. От друга страна, дори в практиката ми имам пациенти с диагностицирани големи, дори по правилата на хирургията. Много пъти сме си говорили с теб и с вашите зрители, те вече сигурно са наясно, че за да бъде оперирана една киста, тя трябва да е достигнала определени размери. Та, извън тези размери, минала ги тези размери, но има множество такива пациентки, които, да речем, с 6 см, напоследък се стещам за една пациентка, 6 см ендометриозна киста, диагностицирана, има вече едно раждане жената, забременява отново, за съжаление с спонтанен аборт, но не по нейни причини, което означава, че на нея тръбите са интактни два пъти. Тя ражда естествено, което означава, че на нея тръбите по никакъв начин, освен от ендометриозата, не могат да и бъдат променени. Ето това е нещото, което, нали, да ни каже да, тя голяма, но въпреки всичко на нас клиничното мислене винаги трябва да е първото водещото в третирането на ендометриозата. След като тая киста я е имала, тя продължава да бъде със същите размери, значи тя няма никакъв проблем. И не бива да втълпяваме на такъв тип жени, че ендометриозата единствено може да бъде причина. Те да не забременеят. Така че много внимателно, защото типа от жени с ендометриоза, те вече са обременени от това, което се случва около тях, мрежата, всеки говори за репродуктивни неуспехи и, нали, на един опитен репродуктивен специалист, когато включително продължава да втълпява, че тази жена би имала проблем, тогава тя може би наистина ще има, но психологически, а не такъв свързан с репродуктивни неуспехи. Всъщност, вие ми отговорихте на един въпрос, който получихме предварително от нашите зрители, дали може жена да забремене при наличие на ендометриозна киста. Очевидно е възможно. Два пъти. Нали? Тук говорим в случая, който цитирах, за тотално за мъжки фактор, за не от нейна страна фактор, който, нали, вече тотално е изяснен. Така че имам много, много, много случаи такива, които са с налична такава ендометриозна киста, доли пак повтарям, голяма такава. Не, трябва това, което, нали, най-важното нещо, когато се установи такава киста, е не просто, о, ти имаш киста, ендометриоза, бързо, тичаме, не, трябва да направим нещо. Дори голяма такава киста подлежи на проследяване. Ние трябва да имаме една динамика на развитие, за да може да се ориентираме. Та ендометриоза активна ли е, не е ли активна, какво се случва с нея? Не може просто да видим кистата и да кажем, да, трябва да се оперира. Дори голяма такава да е, няма проблем, трябва да се диагностицира. Говорейки за факторите, които обуславят трудностите при зачеване и износване на бременност при ендометриоза, казвам износване, защото това също е голяма част от процеса. Кое и кога може да се обърка? Защото се счита, че понякога са блокирани тръби, срастванията също пречат, нали, кистите понякога може да са предпоставка за влошаване качеството на яйцеклетките. Аденомиозата също е проблем. Нали, един друг вид ендометриоза. Ако може да обобщим най-общо казано, кои са факторите, които пречат на забременяването, това ли е всичко? В най-общия случай първостепенен фактор остава механичния. Това, за което говорихме, така, значи, нали, пак да припомним, че това е едно заболяване с неясна етиология, всъщност неясна, 7 са теориите и нито една не е доказана. Много знаем за ендометриозата, наистина знаем почти всичко за нея, знаем как да я третираме, знаем гените, знаем напоследък, че има предиспозиция от хранене и така наречената околна среда около нас, и която влияе. Все повече и повече знаем за нея, не знаем обаче тя как възниква, може би там е разпомничето, но най-важният фактор е, че организма иска да ограничи едно заболяване, което на практика е със собствената му тъкан, което означава, че той е тотално объркан и общо взето в повечето случаи се държи като едно автоимунно заболяване, защото всъщност тази лигавица имплантирана извън мястото и нормалното на присъствие в матката, нали, в лигавицата, където си е, обърква организма и той всячески иска да реагира срещу нея, създавайки едно асептично възпаление и ограничавайки процеса, априори създавайки тези сраствания. Всъщност тези сраствания са най-големия бич, защото те тотално променят
цялата анатомия на, на женския репродуктивен тракт. Променяйки я, те първоначално фиксират яйчниците, след това, увличайки след себе си, фиксират и тръбите. Това, за което ви споменах, това асептично възпаление. Представете си, че една тръба има фи, нали, стеснението и постоянно от това в стената, случващо се асептично възпаление, е причината тя да има такова стеснение, което да не позволява. Промяна в хода и може, нали, да бъде също коренна измяна, нали, тя да бъде фиксирана така, че да образува коляно, което тотално да възпрепятства преминаването на яйцеклетката. Така че обобщено механичният фактор е първото, което е, може да бъде причината. Аденомиозата, ще започна първоначално с нея, защото тя е наистина сериозен бич. Там, за да не задълбаваме в темата, има различни определения на нея, но да речем, когато тя е много разпространена в матката, така наречената дифузна, проблемът е сериозен. Проблемът е сериозен, защото в мускулатурата на матката ежемесечно се случват същите процеси, които се случват и при менструация. Там се събира кръв, но там най-вече организма, реагирайки спрямо тая тъкан, е доста по-агресивен, защото пространствата са ограничени и той реагира доста по-остро. С две думи, засегнати са нивата на прогестерона, което, разбира се, е имплантацията. Когато са затегнати нивата по един нормален начин с израстване и след това си представете, че това израстване или така наречената лутеинова фаза е нещо като една пухкава завивка, която да приеме ембриона. Да речем, да започнем да оприличаваме нещата. При аденомиозата тези процеси са коренно променени, те са тотално засегнати, особено втората фаза. Спиралните съдове, които се отварят, за да може да се настъпи имплантация на самия ембрион, понякога липсват. Дебелината на лигавицата е засегната и това тотално променя имплантацията. Различни са начините и способите на терапия, но може би ще ги затегнем, но ето другия механизъм, по който ендометриозата влияе. Всъщност аденомиозата е ендометриоза в матката. Да. Това пак е много индивидуално, защото когато една жена, да речем, с поликистозна морфология, множество фоликули и ендометриоза, не е толкова засегната, отколкото една жена, която има два фоликула в яйчниците си, е ендометриоза. Така че не може да сравняваме и точно, нали, съвпадение между двата казуса, защото те нямат нищо общо помежду си. Ако жената има повече яйцеклетки, съответно би имала и по-добър шанс. Така че качеството по отношение на имунната система също е, ето колко просто е то, не е нищо друго, освен имунната система, защото там постоянно се случват тези процеси на активация на тези молекули, които, за съжаление, са доста агресивни. Те сами по себе си не са агресивни, но активират клетки на имунната система, които са агресивни и влияят на така нареченото влошено качество на яйцеклетки. Факторите са много, ние ще поговорим и за имунологията малко след малко. Имам обаче един такъв въпрос. Има жени, при които диагнозата идва рано, в тинейджерска възраст. И тук говорим вече за стара ендометриоза, такава, която е персистирала години, години, години наред. И тя нанесла по някакъв начин своите щети. При тези жени по-трудно ли става забременяването, дори по естествен или асистиран начин, защото сме чели и знаем, че при наистина по-стара, пък особено нетретирана, нетерапирана ендометриоза, бременността е още по-трудна. Ами пак много зависи. Много зависи какво установяваме първоначално. Но даже дори бих казал напротив, нека да развенчаем този мит и като цяло старата ендометриоза и да речем една киста, ако няма прогрес. Ако една жена дойде в кабинета ми и установим ендометриоза, да речем 3 см, дойде след 4 месеца и ендометриозата продължава да е 3 см, дойде след още 6 месеца и тя продължава да е 3 см, това определяме като стара ендометриоза. Да кажем това, за да могат вашите зрители да са наясно с процесите, които се случват. Ако тя вече е спряла да бъде активна, тя няма да понесе нови поражения на анатомията на репродуктивния тракт. Важно е да установим тя какво е нанесла, а в някои от случаите може и да не е нанесла абсолютно нищо. За съжаление, в повечето случаи това се случва. Но какво трябва да знаят, какво трябва да правят жените? Простата работа в този случай е не да има паника, защото една от теориите е също и психогенна, защото това, за което говорихме, нали, общия стрес,
храненето, от какво е възникнало и така нататък, са неконтролирани процеси за ендометриозата. И ако настане паника, може да я активираме. Всеки ден го казвам на жените, които идват при мене с ендометриоза. Много трябва да внимаваме какво говорим, защото ние сме обикновени хора, ама те идват при нас и ни слушат като богове, което не е така. Ние просто знаем какво да правим. Мисълта ми е следната. Когато установим това нещо, да речем, жената започва да има намерение да има вече семейство, потомство и така нататък. Редно е тя да е започнала да прави опити. Известно време, не толкова дълго, те да са неуспешни и тогава да знаем точно какво да направим, за да го предотвратим. Трябва да не се притесняват от това, че имат установена, а понякога дори успяват да забременяват. Хубаво е да са правили известно време опити. 3-4 месеца да са някакво малко време, но те да имат хубаво е да посетят специалист, след като имат вече този натрупан опит, в който не се случват нещата. Да, съветвам ги. Да не удължаваме времето, както при една нормална двойка, да речем, може да си позволи една година. Абсурд е жена с налична ендометриоза да си позволи това време, защото то няма да е в нейния интерес. Ендометриозата може да прогресира, да ангажира повече тъкани и така нататък. Ясно е, че когато има ендометриоза, ние и жената, разбира се, сама по себе, ние като специалисти имам предвид, трябва да бъдем активни в това да и насочим вниманието или да и покажем къде точно какво да направим, за да видим дали всичко е нормално, всичко нормално се случва и само ендометриозата сама по себе си може да бъде причина за неуспеха й. И тогава може да стане времето една година, но това да са активни опити, постигайки всяка една след всичките цели, които си поставяме. И понякога стигаме до асистираните репродуктивни техники, след като сме изчерпали естествените. Но пак казвам, настане ли паника, те могат да не забременяват от това. Няма смисъл от него. Ние сме засягали тази тема и преди, специално за повтарящите се аборти при ендометриоза, когато било то спонтанен или друг тип аборт се случва един, два и повече пъти. Защо се случва това? Има ли имунологичен фактор тук или е чиста генетика, която стои в причината за един аборт? И въобще, кога и какъв лекар да посетим при един или повече аборти, които сме имали и при наличие на ендометриоз? Това е много интересен въпрос и тук трябва да стане много ясно и не спекулативно, че да, точно това са причините, които спомена при абортите при ендометриоза. Да, при наличие на такава. Изключително, откакто се занимавам, откакто развих тази теория, откакто работим в този екип, който от различни специалисти, смея да твърдя съвсем категорично, то не е малко време, че генетичен е единия фактор, свързан с, за съжаление, намаление яичников резерв по отношение на ендометриозата. За съжаление, липсата на толкова голям брой антрални фоликули. За съжаление, понякога хирургични интервенции, които съжалявам, но понякога са били ненужни. Затова е много важно, ти ме питаш какъв тип. Единственият тип специалисти, който може да определи едно поведение, е репродуктивните специалисти при всички положения. Най-добре е, когато нещата са консолидирани, комбинирани, нали, това е да речем един инвитро специалист, който има хирургична техника или един инвитро специалист, който е в колаборация с такъв човек, който има тук говорим за репродуктивна хирургия, не говорим за обща хирургия, защото в много пъти това, което искам изключително дебело да подчертая, разликата е огромна в гинекологична хирургия и репродуктивна хирургия. Там понякога колегите не си позволяват дори кисти, които не са толкова симптоматични или въобще изобщо свързани с репродуктивни неуспехи, да ги направят такива, махайки такава малка киста, защото се намалява много яичниковия резерв. Ето го генетичния фактор. Така че много трябва да се внимава с тия неща, за да се мисли има ли клиника. Та жена реално наистина може или не може да забременее. Не просто да кажем има или няма киста. И от друга страна, много важният имунологичен фактор, който е свързан с това, което започнах да ви казвам. Тези цитокини и интерлевкини, които са активирани и всъщност те са активирани към собствената лигавица на жената.
И сега ще ви обясня един прост механизъм, който вече след толкова дълги, не толкова, но години работа, стигнахме като механизъм на поразяване. Когато имунната система на жената е насочена спрямо нейната собствена тъкан, която се намира в матката, а именно там трябва да се имплантира ембриона, процесите са тотално сбъркани. Всеки месец жената претърпява едни специфични промени и тя от един имунен тип във втората фаза, когато трябва да приеме оплодената яйцеклетка, става друг имунен тип. Е, точно тези механизми са сбъркани и тя остава в такъв доминантен тип, който е тотално насочен срещу имплантация. Ембриона, ако в себе си крие сериозен потенциал за имплантация, това е млада жена, има достатъчен брой на яйцеклетките и така нататък, се държи доста агресивно и се опитва да се имплантира в тази неблагоприятна среда. Само че още от начало започват едни процеси. Имунната система на жената, докато не се образува плацентата, образува един такъв имунен вал около него. Демек, с прости думи, тя не иска това чуждо тяло в себе си, защото е настроена срещу абсолютно всичко в матка. Това не позволява едно правилно развитие на самата имплантация, образуване на нормалните кръвоносни съдове, след това на самата плацентация, които тези процеси са нарушени. И много често такъв тип имунни нарушения спират развитието на бременността, да речеме до 10-та седмица. Най-рисковия период може да кажем, че е между 6-та и 10-та седмица, какъвто е общо приятия рисков такъв. Но ето ги двата горе-долу типа генетичен фактор и имунологичен фактор, свързани с тези процеси. И тук пак отваряме една скоба, че недобре диагностицираните, недобре определените и такива третирани ендометриози оперативно, понякога може да им се даде тласък именно на имунологичния фактор. Така че много добре трябва да направим преценка кое да третираме и кое не. Но доколкото разбирам, когато проблема е от чисто имунологичен план, т.е. когато има някаква конкретна имунология на прижени с диагноза ендометриоза, този проблем може да бъде преодолян, доколкото разбирам. И вие го правите. И тук е мястото да попитам за вашата практика с естествено забраменели жени с ендометриоза, защото това наистина ще ни даде един друг по-различен поглед върху диагнозата ендометриоза и естественото забременяване. Тоест това не е мит, а е абсолютна възможност, реалност. Значи най-интересната част в медицината трябва да бъде да работим върху един проблем, но най-вече как да го третираме. Това, което, нали, ви казах и досега за ендометриозата, че човечеството, цялото и целият капацитет на научната общност е абсолютно наясно с заболяването и все още тя, за съжаление, е най-големия бич. Ние в България сме щастливи, че процента не е чак толкова висок. Да, това са световни данни, които се цитират, но на запад от нас, правим го това разграничение, на запад от нас, в Западна Европа, в скандинавските държави, това е сериозен бич и там наистина нещата са доста сериозни с много тежки последствия за начина на живот. Когато правим тип на изследвания, трябва да продължаваме и да работим. Разбира се, типа на изследванията, говоря за имунологичните и въобще имунологичната сфера на третиране на самия проблем. Но имаме различни типове на терапия, в някои случаи експериментална, но даваща ни много криле, защото виждаме, че тя има сериозен ефект. И се спомня, то няма как да забравиш такива казуси, които, нали, са ти направили впечатление. Пациентка, за щастие, млада пациентка с добър, много добър яйчников резерв, много сериозно прогресирала киста, първоначално установена от 3 см. С течение на времето, в началото тя нямаше никакви репродуктивни планове, нали, след това кистата стигна 6 см, болковия синдром стана непоносим, тя в началото, в първите дни на цикъла, просто е неработоспособна, оставаше си вкъщи и така нататък. Оперирах я, вече имаше такива планове. Започнаха веднага. Значи много важно е също следното нещо. За хиляден път вече
Искам да го пак да дебело да го подчертая, може би не е мястото, но когато става въпрос за репродуктивна хирургия и имаме капацитета да извършим операцията както трябва, не се налага последващо лечение. Не се налага, то е контраиндициран, защото трябва като едни хирурзи, които сме в капацитета си да изчистиме цялото състояние, след това пациентката, ако има желание за бременност, тя веднага да започне. Защото ако не започне веднага, ние губим време. Всичките общо. И ендометриозата ще ни победи и ще се възвърне пак ново. Пациентката, за щастие, имаше такива планове, всъщност за това беше и операцията, иначе щеше да продължи терапията. На четвъртия месец тя забременя. За щастие, успешно забременя, естествена бременност без процедури, но за нещастие направи спонтанно. Не направихме така наречения кюрентаж, аз съм привърженик на медикаментозния аборт, както и де, нещата след 2 месеца продължиха и те започнаха на ново опити. Получите още един спонтанен аборт, пак медикаментозен. Първоначално пациентката не беше готова да вземе материал да го занесе за генетично изследване, защото трябваше да го направи сама. Втория път направихме това нещо и материал беше отрицателен. Това ни даде нови криле и започнахме на такъв тип на имунологични изследвания. Открихме, че има много сериозен проблем и несъответствие. Третирахме го. Горе-долу след третирането не стана бързо забременяването. Горе-долу на 6-я месец, мисля, че 28-ма или нещо такова седмица е в момента най-пресният ми пример. Тоест, тя претърпява някакво лечение по отношение на имунен проблем. След това се третираше и ето в тези случаи, когато имаме направено всичкото това нещо, сме убедени, че първо изследванията са правилните. Разбира се, отварям скобата с всичките други съпътстващи, но не е тема на разговор. И говоря конкретно за ситуацията. Направени всичките други изследвания, негативни, кои от тях, кои не, но в рамките получена естествена бременност. Целта е винаги получена естествена бременност. Най-добре е без операция, зависи от състоянието. В случая пациентката имаше оплаквания. Кислата не беше толкова водеща, но имаше оплаквания. И след тази имунологична терапия, която приложихме, тя беше в рамките на 2 месеца, между другото, не беше от най-краткотрайните, през което време не беше. Прекратихме опитите спонтанните, докато не получиме желания ефект. На 6-я месец, след като се възстановиха, тя вече беше естествено бременна с получените резултати. Тоест имунната терапия дала своя добър резултат. Аз обаче искам да се върна на нещо, което казахте в процеса на разговор за генетичния материал при спонтанен аборт или въобще при медикаментозен аборт. Препоръчвате ли да се направи наистина изследване на фетус, може би, не знам как се нарича това, което се заформи в първите няколко седмици, тъй като сме чували различни теории, дали е окей да се изследва или не е окей да се изследва генетично материала, доколко го препоръчвате, особено когато има 1-2 повече аборти? Ето го отговора, точно това, което казах преди малко. Млада жена с ендометриоза и добър яичников резерв, при която първия път изобщо не предполагахме, но за да бъдем това, за което говорихме за ендометриозата, са двата, генетичен и имунологичен фактор. За да бъде сигурен един лекар как точно да третира и на къде да тръгне, е хубаво да има изследвания. Разбира се, не на всяка цена, защото понякога видимо нещата не изглеждат на ултразвук добре и няма смисъл, защото това са загубени средства. Очевидно е, че е генетичен проблем, ако не се развива правилно. Но при един добре развит плод, при една налична вече сърдечна дейност, при правилно развитие, вече има достатъчно специалисти, които могат да кажат да, това бебе ми харесва как се развива и въпреки всичко жената прави спонтанни аборти. Няколко е тогава. Съм убеден, че задължително трябва да направим генетично изследване, дори по-сериозно такова, за да отхвърлим или за да приемем причината за аборт. Защото, пак казвам, помислете за следната тема. Жената е с прогресираща ендометриоза. Жената има вече направени аборти. И ако ние се лутаме и не знаем на кой път да поемем, защото и за генетичното, за генетичния проблем има решение, тогава е инвитро процедура с генетично изследване на ембрионите. Ето го решението. Но ние трябва да й предоставим бързо решението. Не може да се лутаме и да се чудиме какво да направиме, кой тест да направим и така нататък.
Нали, това, което ви казах, аз не случайно ви го цитирам, защото постоянно ми излиза. Млада жена, добър яйчников резерв, прогресираща много ендометриоза. Нали, тук още идва имунологичният фактор, защото тя работи. Аборт, добре изглеждащо бебе, всичко му е наред, спира сърдечната дейност. Горе-долу първия път седма и нещо, втория път беше осма, минахме даже, си казахме, ето край вече. Нали, нормално изглеждащо, нали, тогава, за да кажем, дори в този случай, за да кажем само да, това бебе беше наред и не е генетичен проблем, а ние сме длъжни да направим генетичното изследване, за да кажем не, друг е проблема, на друга да трябва да тръгнем, за да намерим причината. Да. Защото ето го това, дето се връщаме, те започват да се психират, започват да продължават да се активира ендометриозата и ставаме в един порочен кръг, връщаме се назад. Да, стресът със сигурност оказва влияние при жените с ендометриоза. Ние имаме отделна тема засегната в конференцията за стреса, който наистина в днешни дни е много важен. Аз обаче имам един такъв въпрос по отношение на терапията и нейното влияние върху шансовете за забременяване, защото много жени, знаете, са на медикаментозна терапия, било то с противозачатъчни или пък медикаменти, аналози на лутеинизиращия хормон освобождаващ фактор. Променя ли прилагането на тези медикаменти след операция шансовете за забременяване при ендометриоза? Тоест, тази терапия за ендометриоза може ли да повлияе по някакъв начин процесите за забременяване? Не, в никакъв... Ако говорим за операция и за терапия след това, обаче трябва да отворим скобата, че жената няма в момента желание за бременност, имала е симптомна ендометриоза, която е трябвало да бъде отстранена. Не, бъдете спокойни, по никакъв начин не променя шансовете. Напротив, процесът е блокиран, остава блокиран. При едно стриктно следене не смятам, че изобщо би имало някакъв негативен ефект. Друг е въпросът, че може да бъде променен лайфстайла, особено от определен тип, нали, таблеткови препарати, понякога имат депресивни състояния и така нататък. Тук трябва на кантар да поставим нещата, но това е единствено до въпрос на субективни усещания, а не на шанс. Шанс в никакъв случай не е променен, по никакъв начин, с който и да е от препаратите. Сега при по-младите момичета, GNRH, особено инжекционните GNRH, аналозите, тия така наречените модерни, които са известни, според мен е доста агресивна терапия, защото на практика вкарват жената в една обратима, ама така или иначе менопауза. Не е много приятно на 20 и нещо години да се чувстваш по този начин. Костната плътност също по някакъв начин страда, ако е повече от 6 месечно лечението, в повечето пъти то не е, но така ли, че симптомите не са. Има вече модерни препарати, налични са на пазара и по-добре е да се използват те. Като първи метод, така смятам. Някои жени с ендометриоза са останали с една фалопиелова тръба или с един яйчник. Има такива случаи, когато са оперативно премахнати. И получихме такива въпроси предварително. Възможно ли е естественото забременяване с една тръба или с един яйчник? По-трудно ли става тогава? Много пак зависи много от състоянието, но в никакъв случай, ако състоянието в малкия таз, репродуктивната система на жената или състоянието на тръбата, редно е в тази ситуация много бързо да установим проходимостта на останалата тръба. Тогава, ако тя е проходима, ако няма никакви забележки и е установено, че от оперативния протокол няма налични сраствания, не, шанса не е 50 на 50, шансът е абсолютно реален, защото на практика нещата се случват абсолютно по същия начин. Не функционира един яйчник с една тръба, демек функционира само той и тръбата всъщност взима яйцеклетката от там, така че няма проблем. Но ако има налични сраствания, ако състоянието не е нормално на тръбата, не трябва чакаме да се възвърне състоянието или да се уповаваме на това, че ще стане, а да действаме с асистирани репродуктивни методи. Така че този конкретен случай е много важен, репродуктивния специалист, който да даде път. Но с две думи, жената трябва да със сигурност да знае състоянието на останалата и тръба. И разбира се на яичника. Сега, ако в него има, да речем, по-малко от 7 фоликула, по-малко от 5 фоликула, тогава не трябва да губим време и да даваме празни надежди.
Нещо друго, което е също много специфично за жените с ендометриоза, така наречения луф синдром, когато се задържат фоликули и не настъпва овулация. Това със сигурност може да попречи на забременяването, тъй като овулация реално няма. Какво е редно да се направи в този случай? Как можем да си помогнем тук? Ами, искам да ви кажа, че в моята практика 90% от луф синдромите не се доказват, а става въпрос за така наречената поликистозна морфология на яичниците и неправилно таймиране на овулацията. Какво имам предвид? Тя просто настъпва доста по-късно и колегите, общи гинеколози, в много голяма ситуация лепват този етикет луф синдром, така че трябва много внимателно да проследим наистина овулацията от край до край и това пак да е репродуктивен специалист. Защото компетенцията на диагнозата луф синдром е единствено в репродуктивните специалисти, защото там нещата са изключително специфични. Да, луф синдром като нозология съществува. В някои от случаите е свързана с много образуване около самия операция предшестваща и образувани множество сраствания, които опаковат яичника и всъщност това не позволява руптурирането на фоликула. Това е един от механизмите за получаване на така наречения луф синдром, а другия е просто задържане и неруптуриране на самия фоликул, защото в него не би имало яйцеклетка или тя не е била качествена. Това е едно от нещата. Тогава в тези ситуации трябва много добре пак да се прецени ситуацията и то от репродуктивен специалист, пак казвам, не от общ гинеколог, при която най-вероятно ще се стигне до асистирани репродуктивни техники, в частност инвитро, за да разберем в този фоликул на практика има ли яйцеклетка, тя с какво качество е, изобщо има ли я. Пак казвам, но много пъти в кабинета ми влизат жени с множество така наречени тантрални фоликули и така наречения луф синдром. Там малко алогични са ми нещата, защото това в една нормална логика на репродуктивната медицина е тотален алогизъм, не съществува. Така че трябва много правилно да поставяме тия диагнози, когато искаме да бъдем екзактни. Тоест една късна овулация не е задължително луф синдром. Да. Абсолютно. Абсолютно. Да. Добре, тъй като засегнахме така, доста и засегнахме всъщност тук и качеството на яйцеклетките. По въпроса за биохимичните бременности, тъй като немалко жени с ендометриоза правят биохимични бременности, какво представлява реално биохимичната бременност? Биохимичната бременност е една доказана бременност с тестове за бременност. Най-добре е с кръвен тест за бременност, при която има поведение на бета-ЧХГ-то, да речем, че ако то нормално трябва на всеки два дена да се качва експоненциално, да не се притесняват жените, че не се качва двойно, но да речем, че то трябва да се качва в геометрична прогресия. Дори да е геометрична прогресията, тези неща са окей. Вместо това обаче при биохимичната бременност настъпва обратното, при един положителен резултат бета-ЧХГ-то след него започва да спада, така се диагностицира биохимичната бременност. Хубаво е да имам динамични изследвания, за да наистина, за да кажем, че една бременност е биохимична. Реално защо се случва това? Всъщност няма реално плод, който да се развива или какво се случва? Но трябва да направим една отделна тема за това, защото всъщност това е полето на моята работа, така че тук мога да ви отекча, ако почна да говоря, така че може би това е една отделна тема и не е лошо да се замислим заедно да я направим. Биохимичните бременности, имплантационните неуспехи, това наистина са много сериозни неща, но тук са генетичните фактори, анатомичните фактори, качеството, ако щете, е свързано с генетичните фактори, тромбофилия, ако щете в тежкия вариант, състоянието на анатомичното състояние на матката, което може да се определи, средата на матката или така наречения модерен микробиом, имунология като цяло, множество фактори, които могат да бъдат причина. Генетика на двамата, имунология между тях двамата, за съжаление има двойки, които на
Много, много рядко, за щастие, но крият такъв риск от едно имунологично несъответствие, което, разбира се, се третира. И тук имаме една щастлива история, наистина е много щастлива историята, пак с имунологични фактори. Така че множеството факторите. А тъй като засегнахме и лигавицата и приаденомиоза, най-вече средата за имплантация, един от предварително дошлите въпроси беше за дебелината на лигавица, дали е възможно, всъщност, дали е възможна бременност при тънка лигавица. Сега тук аз бих попитала какво значи тънка лигавица, разбира се, и кога говорим въобще за такова нещо и каква роля играе лигавицата при имплантацията. Ами, точно така. Много правилни въпроси и уточнения зададе, защото и аз бих задал въпроса какво значи тънка лигавица. Значи, да уточним нещо. Та, няма да изнасяме лекции по гинекология и така нататък, но нека да бъде много просто за жените. При жената има една специална ос, която започва от мозъка, хипоталамус, хипофиза, след това отива в яйчниците и след това в матката. Какво означава това? Че в нормалния ритъм на жената тя има ден и нощ, хипоталамусът съществува нормално. Има стресови ситуации, в които това нещо е прекъснато и хипофизата не функционира. Не изпраща сигнали и спира първичната овулация. Няма цикъл, няма много неща, които да разберем. Но да речем, че всичко това е нормално и има овулация. Фоликулите, които растат и правят овулацията, стимулират лигавиците. Какво трябва да определим, когато искаме да кажем, че една лигавица е тънка или не е? Значи, трябва да имаме за определената фаза на цикъла, да ме смятаме от първия ден, растящия фоликул или съответно лутеалната фаза, наличие на жълто тяло. Но ние трябва да сме видели тези маркери в яйчниците. Преди да видим лигавицата, трябва да погледнем яйчниците и да кажем да, в яйчниците ти нещата са наред, значи лигавицата ти е тънка. Или имаш стимулация за лигавицата и тя не е достигнала. Да речем, че по последните публикации в Испания, един от най-сериозните центрове, които излизат много сериозни публикации, то, те са много така разпространени по света центрове, 6,5 е дебелината на лигавицата, при която си позволява трансфер. Винаги в моята практика се е ръководило 7,5, но ето това са долните граници, за да кажем на хората. Така общо да заключим. Не е нужно те да са специалисти, но тези процеси трябва да са се случили, за да кажем, че лигавицата е тънка. Не може да сложим трансдюсер и да кажем, да, лигавицата е тънка, ама ние не сме видели яйчници. И това е абсурд. Така че много ясно трябва да дефинираме тия процеси. В случаите, в които дефинирам такова нещо, повечето от пътите жената е претърпяла тип на стимулация заради лигавицата, за да установиме категорично този процес. Не си говорим за тънка лигавица. Да. Така че важно е да го определим, но да речем, че нещо, което бих препоръчал, особено за трансфер, е 7,5. Но трябва да има причина за тази тънка лигавица. Сега бих искала да завършим и с 1-2 въпроса по отношение на начин на живот, тъй като със сигурност има фактори, които допринасят за фертилитета. Има ли нещо, с което сами можем да си помогнем по отношение на това да заченем нормално или въобще да спомогнем този процес по естествено забременяване при наличие на ендометриоза? Аз знам, че дори в конференцията ще има затегнато. Да, защото говорихме за стреса, говорили сме си преди за алкохола, за тютюнопушенето, за храната, за всички. Говорите ли с пациентите за тези неща? Ами аз много така съм впечатлен, защото пациентите ми явно вече добиват така сериозна популярност. Може би има цитирани такива неща. Браво. Това е изключително важно, те да бъдат информирани. Нали? Най-простото, което бих казал, е храненето. Но то не е най-простото, то е основното според мен. Нали? Без глутенова диета, без млечни, без месни, ако може ли те да... Със сигурност без млечни. Но местните също да бъдат ограничени, суровоядството, да бъде разделен приема. Това е тема за диетолог, но храненето като цяло достъпно е. Ето тук, нали, адмирирам ви, нека пациентите да се информират и на вашите сайтове, информационните платформи. Тия неща са достъпни, така че храненето е изключително важно. А вредните навици, при положение, че това нещо съществува, са... Тут, меко казано, абсурдни. Тютюнопушене, алкохол,
и въобще изобщо вреден начин на живот, вредна храна като цяло и съобразяване с абсолютно всичко. Аз най-простия прием, който дам, пример, пластмасова чашка, налята гореща течност. В тази пластмаса има естрогени, които се активират като съсипят горещата течност. Дори тия най-малки моменти не трябва да са пренебрегнати, но вече има достъпни много ресурси, нали? Пак казвам, и вие доста така ми прави впечатление от пациентките, които идват, че са се запознали. Наистина тези фактори от огромно значение, огромно значение. Аз бих добавила и нещо последно, като, как да кажа, като на добавка на целият този наш разговор, че жените е редно според мен, имайки ендометриоза, да не се самобичуват и самоизследват постоянно само единствено себе си, тъй като мъжкият фактор трябва да бъде взет предвид при всички положения, тъй като не са малко случаите, в които двойка, жената си с ендометриоза, но има мъжки фактор, който въобще не е видян, не е бил изследван. Тъй като и вие ще съгласите, че малко ли много фокуса пада върху жените, когато има диагноза ендометриоза. Жените биват изследвани, третирани, оперирани и така нататък. И някакси мъжете остават на заден план. А всъщност по този начин един мъжки фактор дори може да бъде, да не бъде видян на време. А той да се окаже всъщност много по-голям проблем, отколкото е ендометриозата. Предполагам, че се съгласите с мен. Напълно се значи. Когато има ендометриоза, нещата, които казахме, и то по-скоро не казахме, е, че трябва да изясним абсолютно всичко. Дори понякога да направим изследвания, които са в повече. Една просто тромбофилия, това имам предвид. Да не говорим за спермограма при партньор. Когато става въпрос за неуспех или нещо, трябва всичко да е кристално ясно, за да може да кажем да, фокуса на проблема ни ендометриозата, започваме да работим. Абсурд е да пренебрегнем каквото и да е. В тази ситуация, за да бъдат спокойни жените, за да знаят, че ще бъде направено всичко, ние трябва да сме абсолютно наясно какво се случва и това нещо да го поднесем така, че те да могат да го разберат. Тогава двойката се успокоява, пациентката със сигурност, не може да се каже, че проблемът е единствено в това. И дори да е в това, 21 век съвсем нормално може да го решим. Ами така завършваме и днешния вебинар и аз отправям наистина молба за следващ отделен вебинар, извън може би рамките на Ендомарт, който наистина да посветим на биохимичните бременности, въобще не имплантационните на успехи, да поговорим пак за имунологията, тъй като това са важни неща, а пък виждаме, че има много позитивни примери във вашата практика. Така че ендометриозата, завършвам с това, че ендометриозата всъщност и зачеването с нея не е мит, а е абсолютна реалност. Подкрепям на 100%, така че това наистина е така. Не говорим празни приказки. Смятам, че нещата, които казахме, нека да се вземат в позитивния контекст, не в негативния. Да. Това беше нашата цел. Добре. Благодаря ви, доктор Калчев, и до скоро. И аз много благодаря и очаквам и аз. Благодаря и успех!